Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в отново такова едно тестово видео. NoTanks тества Daymare 1998. Доколкото видях за тази игричка, това е шутър, такъв хорор шутър, който много наподобява на Resident Evil 2. Изключително вдъхновена играта от Resident Evil 2, то по-скоро нейният ремейк, който излезна тази година. Така че реших да я направим едно тестово видео. Често казано, не възнамерявам да я правя поредица, но за тези от вас, които възнамеряват да си я вземат или възнамеряват да я гледат, реших да направя едно такова видео, в което ви споделя моите впечатления за нея. И след като ви казвам това, ви пожелавам да се настанете удобно. Manual Assist Auto. What? Какъв то beginner mod, бе, бате? Аз съм топа на кека, бе. Не искаме асист. Next. Но да, това искам да ви кажа, настанете се удобно. Дайте да видим, искаме subtitles. Нека това да напиши. Enter. Подписваме документите и се потапяме. Някакви хеликоптери. Several hours have gone by since communications with Aegis Laboratory have been cut off. Бре, някаква лаборатория и изключени всичките връзки с нея. Now two teams of highly trained Hades. Значи два отбора от супер високо обучени Hades, което е Hexacore Advanced Divisions for Extraction Sensor. Някакви дивизии за екстрадиране на хора и за претърсване са били изпратени, за да разследват какво се случва. Тяхната мисия е да намерят липсващите изследователи, които са били изчезнали без никаква следа, и да ги докарат обратно. Аха, и които, а те също време имат някакви високо класифицирани материали за нещо свързано с американското правителство. Бла-бла-бла. Ей, то почва с него. All that matters on the chessboard are good moves and the actions you take to achieve this result. What I do is bide in the shadows, where I can strategically exploit the most vulnerable pawns. But this time had to be different. This time, I had to involve my hand directly. But let's get things in the right order. So I began the first phase of my plan. Requesting the evacuation of all remaining personnel. Code Blue, repeat, this is a Code Blue emergency. Please respond, anyone, please. My name is Rebecca Jordan. I'm a doctor at the Aegis Medical Facility on the North Ball Islands. We have a problem of submagnitude here. There's a situation in the building that requires... There's been a terrible mishap. I think we need exposed to some kind of gas. Zumbi, the corrosive agent that latches onto the lung is warping people outside. Първи чаптър ли бе, батенци? Сериозно, бати. Repeat, priority red.
Героите не идват конкурс за красота, по-скоро са отдързо за красота и скарани герои. Understand that this assignment could be our last. Well, you know, if I were a betting man, I think I'd bet that the odds of making it home in one piece are a lot better with you on the battlefield. But that's if, you know, Gomer Pyle doesn't put us down first. Just shut the fuck up, Leaf. Goddamn motor mouth. Don't let him get to you, kid. That Shepard squawks at anyone with a bigger stick. Which is pretty much everyone. Never should have pulled his ass out that fireman back in room in 94. Thanks, Hayden. Oh, Ash. I should, Major. Костава, Антониш. I mean, здраст на нашите стрелители. Maybe I should just let the past go. Ади от топка, ле? HQ, проблем, this is Sandman Actual, in descent for November Foxtrot India, standing by for mission go. Sandman Actual, this is HQ. You are mission go. Authentication Echo Golf 394 at time 0227 Zulu. Out. We are mission go. This is the second platform, and the end of the line for you, lead. Green will infiltrate the laboratory via the third platform. After that, Raven and I will hold position and you start lowering me. And remain alert 5 to pick you rubber suckers up upon completion. At which point, we'll regroup on Platform 2. Keep your comms clear as a precautionary measure. Over. Roger that. Comms clear. En route to primary objective. Over and out. Били пробвал нещо като МТА, това е руския ролплей проект. Изобщо не ме кефат ролплей нещата, между другото. Така че никак не съм фен на някакви ролплей работи. Аз съм някакво супер шефче, ама защо нямам някакви оръжия, искам... А, добре. Много приятно. И 4 ми е фенера. Allowing you to manage weapons, consumables, consult maps, health state, and above all, allow you to interact with any type of electronic device. Over. Така. This tab contains all the consumables and the key items that the character finds throughout the game. It also contains the character's weapons in the upper sections. This tab contains all the information about our character's health status and alterations. This map contains the map of the area and information on the current objectives. Добре. Така. Какво можем да правим? Всъщност вие много не виждате. Switch tab, interact. Славаме си някакви патрони тук. No interaction is detected. Тук вървим. А тук какво ни казва? Нищо не ни казва. Добре, само 2, 3, 4 ги таковаме. И с Q се връщаме. Тук някакви дрепери ли префърчат? Не ми се стори, че някакъв издрот идва. Night Elf. Получи ли конфигурацията машинка? Надявам се да си доволен, иначе много благодаря, че си използвал моя промокод. Между другото, като стана въпрос за Gplay и за моя промокод, не само. Може да ползвате от сряда или от четвъртък, ще има рожден ден на Gplay. И ще има супер много намаления, примерно 20 дни. Така че може да фърлите едно око. Естествено, че се затваря. От сряда нататък. Аз ще направя едно отделно видео за това. Но въпреки това, може да имате в предвид. Иначе надявам се, че си доволен от конфигурацията на шинка и много благодаря, че си... А с Space, какво правим само на Ильяк? Ще си използвам моя промокод.
3 have already been attached to the main hoisting unit. I'll say I'll stand by at the main doors to the freight elevator. Over. Liev here. Copy that. Objective confirmed. Looks like the contagion leaked out from a couple tanks crammed into the area. There are also sure signs of a firefight and explosive residue. Proceeding with the mission. Over. Добре. Тук показва ли, че е само? Само къде е и коя врата? Тая врата в ляво е затворена. Добре. За момента не сме стреляли. Трябва да отворим покрива. Добре, бе, бата, ще отворим покрива. Чакам всеки момент да ми изкочи някакъв изрод и да трябва да го подувам. Па покрива ще го отворим рано или късно. Това иначе да, след сряда ще има ново намаление в G-Play, така че мога да изчакате, мога да набързате, защото тия намаления са още 20-тина дни. И естествено пак ще мога да ползвате кода. И въпреки намаленията. It's about time you guys got here. You're with emergency response, right? That's right, Agent Liev. How's the leg? Oh, it hurts like hell. То как е оцелял тогава? Can't move very far though. That's unfortunate. Listen, I need to search this place for survivors. I'll come back for you as soon as I can. Survivors? Yeah, well, good luck with that. Anyway, ами Майкъл Скофилд не мисля да правя поредица, по-скоро е пробване. I just need to rest my eyes a little. Така, вече е Quip... А, Terminate... Кво? Иска... А то дори не ми дава да се дръпна. Бате, той иска да го убивам. Играта. Това е тази бруталия, бе, маняк. Така. In order to perform a loading action, you must first select the magazine from the quick shot submenu. Press the reload button once the performer the character will replace the current equipped magazine in the new one. Бате, какво е това презареждане, бе? Аз се едно се явявам на държавен изпит. Hold down the reload button to perform the slow reload. Какво натискам е? Правя така. И става някакъв бавен reload. Мистер Пенгуинс, баце, добре дошъл. Разбираемо е, всеки си има някакви задачки. Радвам се, че сега си намерил време да минеш. Хубава вечер ти говоря. Иначе за момчето, което питаше за HyperX, за плеера No Battlegrounds, стават баци за всичко клауд двойките. Аз ги ползах години наред. Удобни си, имат хубав микрофон. Препоръчвам в момента аз и те на Cooler Master MH752, които са горе-долу на същите качества на клауда. Единственият минус може би е това, че клауда имат едни допълнителни наушници, които са такива текстилни, освен кожените, но пък тия са и по-евтини от тях, така че имай ги предвид и тези. Тук можем ли да отиме някъде? Или не? Не, не е безплатна игрицата. Може би от тук мога да минем някакси. Какво става тука, бе? Тишо е FAT 69 ли е, брат? А то не е нужно да прескачаме дори. Тишо е FAT 69, благодаря ти за съба машинка. Жив и здрав. Кажи сега, кой е то от Тишо? Ти ли си Тишо или Ника е за някой друг? Не си за подкрепата, жив и здрав. MH752, White Dead. I'm now heading to the control room to begin loading procedures. Over. Copy that. This all brings back memories from 94. Especially that day, when you opened fire on all those poor, innocent people. Or what was left of them. Don't you remember?
Orders are orders, Major. And those innocent people weren't exactly civilians. When you finally get your ass out of that chopper and onto the battlefield, we'll talk about it. Proceeding to objective. Over. Бата, аз трябва да ви кажа, че мислих, че играта е някаква инди игрица, е някаква супер бейсик. Ние имаме някакви пистолети, някакви инвентари, някакви оръжия, някакъв релоудинг, е някакъв нечуван. Свързваме се от някакви бази, с някакви агенти тук. Изглежда доста забъркано. Това наистина е доста... Тук дали няма да има някакви зомбериони вече? Someone must have had a lot of fun down here. Фън ли бе, маняк? Така ли се... Трябва да възстановим ток. Първо тока, после тавана. Там имаме явно доста неща, които трябва да свършим. Admiral's Diary. Thousands of innocent souls in a second destroyed by the US atomic bomb. Not those of the soldiers, bla bla bla. Тук има някакъв асансьор. О, тук има някаква инжекция. Това дали не е някакъв хил. In order to use the item... Това па е с Q. Значи с ето презареждам, с Q-то си хилвам, примерно. Овердоз. Само не искам да овердозвам, бати. О, а, шака, пълнител, това е някакъв енерджи бар. Аз съм си дебел. А, значи ти си Тишо. Тише. Имаме тук още един друг Тишо. Благодаря ти за подкрепата. Find the way. Аха, като цъкнем това и ни показва горе в ляло какво трябва да направим. Имаме consumable, всичко ни дава информация с скрола. Бате, тази игра не е толкова лоша, а? Аз бих желал да питам дали знаеш как мога да свържа PS4 към лаптоп и ако не може, имаш ли идея защо като го свържа към монитора на PC-то ми нямам никаква картина, тъй като там кабела е DVI. Не съм взел DVI към HDMI. Не би трябвало да има проблем, разгледай на PlayStation-а настройките. Но да, не би трябвало да имаш проблем от DVI с преходни към HDMI. Да включиш това. Иначе към лаптопа няма как да стане, защото монитора на лаптопа не е предвиден да получава сигнал. А това ти е нещо, което ти трябва. Looks like a bank transaction made, Peter. За 1 милион ли е, брат? Ма да ти дам банкова сметка да ми пуснеш на мен 1 милион, че бе, маняк. Няма да откажем. Очаквам да стрелям някакви изроди, брат. Какво се случва? Това са патрони май за автоматичното оръжие. If you ready, Rafael Kevin, your resume is quite impressive. Despite your age, it seems you've already installed and maintained your share of sophisticated... Бла, бла, бла! Тук имаме някакви... I am Cysi. Use the combined functions. Как мога да избера другото? Не съм наясно. Вот това, бъд. Какви сте работи? Това... А, чакай, бе! Виждате ли ни отляво? Какво е тук? Значи, РХ, какво е? Reception Hall трябва да е зелено. Това отляво, какво е? ОФ, а знаете ли какво? Я чакайте, дай да направим една снимка. За YouTube ли снимаш? Ми за YouTube снимам и стримвам и всичко правим едновременно. Само че чакайте, че тръгам тук някакво селфи да си правя. Всеки път. Това го снимаме. И сега си го отварям, бате. И гледайте какво правим. Идваме е тук. И, значи, имаме ОФ. Трябва да е червено. Кое е ОФ?
Office Area са червено, добре. СР Security Room. Го правим така. После LA. LA какво е? Lab Area е зелено. DA какво е? Discount. А, Decont Area. А, защо съм я... Защо е цъкнал това зелено? Трябва да е червено. И после HA. Трябва да е червено. Кое е H? Helipad Access. Добре. И сега отгоре от дясно Cargo Area е червено, обаче Submarine Shaft е зелено. После имаме нещо SS. А, кое е SS, бе? Ние нямаме SS. А, Submarine Shaft имаме. Да, то е избрано. И CR е Control Room. Control Room трябва да е зелен. Нещо се чуне вуп-вуп. И CA. CA кое е? Cargo Area. И Cargo Area трябва да е зелен. Дали стана са? Нямам представа. Чакайте да разгледам. Имаме ли нещо друго? Нищо не стана, значи може би не сме го направили. Добре, правим проверка. Значи... А може да ги търсим всъщност от тука. Cargo Area CA е зелено. Последно имаме Submarine Shaft, също е зелено. Helipad Access е червено. Lab Area LA е зелено. Control Room CR е зелено. Reception Hall, това е RH. А, RH е зелено. Така. Reception Hall. Чай, тази къде стигна? Така. Оф. Reception Hall. После Decont Area, т.е. DA. DA е червено. Server Room. А, Server Room е зелено. Да не би да има две сера. Има два сера. Има Security Room и Server Room. Но и двете са зелени. Добре. А, и Security Room. Така, после имаме Offices Area, което е OA, примерно. А може да е само OFF. Имаме ли преди това нещо, което е OFF? Не. Offices Area значи червено. Добре, Canteen Dorm. Е червено. И това последното. Добре, да не би са тук да трябва да цъкна нещо. Готово е код светна в бяло. Добре, няма. Тоест... Трябва да цъкна. Изи. Чай сувам телефона се зарежда. Ооо! Чухте ли го този звук? Някакво зомберионско ми е. Стрелбата е доста странна. Чайца. Как е бавното презареждане? Ага. Имаме бавно презареждане, бързо презареждане. Какви сте работи, бе, брат? Доста са странни контролите на играта. Няма да ви лъжа. Особено с тия бавни и бързи презареждане. За такава графика стрелбата е доста дървена. Индийд, братле, направо 200% е дървена стрелбата. Точно това ще я кажа. Мирен. After fast reload. Е, това трябва да избегнем. Тоест ние трябва да се цъкнем ето.
И тогава да цъкнем reload, за да стане батенце. Той е скандал. Добре, бе. Наистина е много дървено. И защо всеки път, когато презареждаш, трябва да натискаш ебате преди това? What the fuck, man? Така, start the recovery process. О, сега мога да отворим... Неко става, аз тръм. Чао. Маняк. Падна ти шапката. И гледай сега, за да презареда, трябва да натисна Ебърдле. Когато си имам официална дата за пускането на епизод 3 на The Long Dark, датата е 22 октомври 2019. Надявам се да изиграем заедно тази игра. Ма разбира се, бе. The Long Dark беше много приятна игрица. Чой, че викам. Така че супер много се радвам. Could the flag really be Japanese? Focus on the mission, agent. I don't care what titter-ridden cow curdles the milk those pasteurizing big shots call us in to mop up. Time is running out. Get your ass on the objective. Over. Значи някакви японци са... измислили тия работи, така ли да разбирам? Не знам защо им чуш, че тук ще има някакви изроди. Той хеликоптер. Добре. Мергай, маняк! Къде беше тази конзолка? Бате, наистина! Пръснахме и голата. Стрелянето е доста дървено. Доста дървено. Лиев до мисион контрол. Елвис has left the building. Understood. We'll take it from here, agent. If the weather gets any worse, we might experience calm interference. Proceed to your next objective. Emergency channel open. Over. Find the way into the laboratory, ли бе, Майк? Добре. Ти в лабораторията. Какво става тука, бе? Чай пробваме тук какво става. Аха, тук го думнахме тоа. Ние не дойдохме малко от тука. Няма как да сме дошли от тук, защото ако дойдохме от тука... Вади сериозните пушкала, ама някак по-бързо! Ние нямаме патрони за нищо, бе, брат. Дали няма да вземем от нека някакви патрони? Браво. Що така нямаме патрони? Нещо има някаква схема, бе. Я чакай, натискаме... Тап. Охо. Empty magazine. Не, Interact. Interact.
What the fuck? Можем ли да сломаме това? Да го комбинираме, да го дропнем, да го използваме, искаме. Добре, как се сложи патрони в пистолета, както се сложих? А, добре, ако го комбинираме. Ако не друго, сложихме в този пистолет някакви патрони. Сега ще мога да ги убием тия, предполагам. На тия така им пръскам главите, брат, ще те направим изчезват главите. Добре, може би сега ще е хубаво да разберем как да си сложим патрони. Брат, тая игра скандална. Добре. Имаме Interact. Имаме Use. И шо не става? На тази игра ще има ли проекти в YouTube? Не. И да, мен ми е ясно каква е идеята. Но защо не се получава? А, тук може би... Я... Така, сега изпразнахме пълните. И всякво... Слизаме тук. Цъкаме Interact. Не, пак не може. Защо е толкова дървено, бе, бат? А тия дори не можем да ги пипаме. Select the assigned object. А мога ли да ги комбинирам тия след това, примерно? Те са май различни, знаеш. А трябва и в камера в... Чеки. Аха, и това са такива за пистолет. Аз мислих, че... Бате, това е страшно... А що не можем да ги използваме това? А това означава ли, че... Не. Това да го комбинираме с това. С това с нищо не мога да комбинираме. Може да ги сложим не тогава в ето. Добре, и сега като си слова в пълнителя. Я. Сега мога ли като си пусна пистолета. Натисна Е. Аз си хилен. И да го... презаредим. Бати, защо са го направили толкова трудно? Защо? Защо трябва да... Какво има тук? Старо ми, че има нещо на земята. Какво става тук? Sample I have to recover is inside this chamber. И мога и да блъскаме с пистолет. Къде сме? Значи като ни свършат патроните имаме и някаква оправия. Е, това съм аз, бе. Какво става, мене? Аз го целих насякъде другаде, но не...
но не и в главата. Добре, ти представя си, примерно идват ти някакви зомбита, въртле. И ти си някакъв такъв... Чакай да си... сложа патрони тук в това, за да мога да презареда. И стига 0 градуса. Хакинг терминал. Too easy... О, не ми се гледа това. Това може би ще го хаква. Добре, старт да хакинг процес почва. Че... Аха. Сега разбрах, едното е Save, другото е с Q. И си отваряме тук някаква местенца. С фикуса на баба ти, Елена. Имаме някакви... О, някакви патрони! Кой знае какви. И някаква инжекция. Тук какво е станало? Нищо. Тук нищо не се е случило. Бери. О, още патрони. Добре. Така. Сигурили сме, че нещо друго не трябва да вземем от тук? Не. Мога ли тук да влезнем? Не. Добре, търсим друга врата. Да, но това не е. А, ние с такива кабели хакваме. Тоест ние без кабели не мога да хакнем. Това ми се изаква с някакви... Селени ли бе, бе? Чувам и друг обаче. Чай да си префърлиме патрони. Та игра е безумна машина. А, ние. Аз се сам приключвам с този епизод. Защото ми се струва абсурдно ти за да презаредиш трябва да натиснеш 16 копчета тук в по 500 различни варианта. И тук не ще горе някакви извънземни. Как да взема това? Dear Dr. Everett. Не ме интересува. Тук трябва ли да хакнем? Какво е това? Pollux. Probably has to do with the chamber's cooling system. Айме някакви градуси. Ай, то пише. На колко градуса трябва да е. Тук какво е? Добре. Ооо, май ме пълнител най-накрая за автоматичното оръжие. И то ни пише... Ама спя, пише ли кое какво е? 20. Добре, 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 машини, аз мисля да не цъкаме повече тези игрици. Поне разбрах и тук какво се случва. Трябва да настроим най-вероятно тия в точните градуси, в които са и нещо се случи, но не съм впечатлен. Не мога да направят игра, в която се стреля и презареждането да е толкова безумно. Графиката е някаква много готина, стрелянето е някаква абсурдно. В смисъл, някакви супер, някакви яки неща и някакви много тъпи грешки. Но да, мисля да се мятаме към Green Hell. Направих това видео обаче за тези от вас, които са харесали играта. Ето, това е една причина, поне според мен, да не си я взимате. Вие си знаете, ако сте си изкефили все пак на видеото, мога да плеснете лайка. Дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро в поредното или тестване, или поредица на поредната лудница. Това беше всичко от Daymare 1998. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво, машина.